Здравейте и добре дошли в Ада и Рая подкаст. Аз съм Елеонор. Аз съм Йоана. И преди да започнем да коментираме отново Ергенът, имаме 2 епизода, които да коментираме, искам да кажа нещо свързано с Hell's Kitchen, което е доста пикантно и интересно. Понеже казахме, че ще има включвания и за Hell's Kitchen, видях, че имаше всъщност коментар, който искат и за Hell's Kitchen, и за един за друг. Няма да е нещо, което е свързано с участниците, което ти не ги знаеш, така нататък. Предполагам, не си го гледала. Не, но горе-долу знам кои са популярните участници. Но си гледала нещо с тях ли? Просто са ми излизали някакви неща в Инстаграм. Сега излезе ли ти нещо, което ще коментирам? Да, излезе ми и предполага какво ще коментираш. Светлана Гущерова, която вече не е Гущерова всъщност. Да. Даже мислех да пусна, понеже тя разказва историята си, където всъщност е заварила, дори като е бременна, нейния вече бивш, с някаква Мария Гола. Певицата Мария. Бившата на Гущеров. Ау! Да, и то тогава не е интересно. Аз мислех, че не знаеш и чак ще пускам някакви работи. Добре. Аз гледах тя как разказва историята. Доколкото разбрах, тя това нещо го е разбрала по-късно, защото те имат 4 деца. И когато тя е била бременна с второто им дете, се е случило това нещо, но аз мисля, че тя е разбрала сега наскоро. Не знам, но той защо тогава я притеснява по този начин? В смисъл, той, не си ли гледала това там, когато седяха и тя разказваше, всъщност започна как тя си гледа телефона и той явно й е писал и тя казва, не спира да ме занимава с глупости, само с някакви интриги и такива неща. Не, на мен ми излезе, където тя разказваше за самата ситуация с снимката на Мария Гола в техния хол. Mm-hmm. Това е само което гледах. Това е цялото. И това, нещо, което тя казва пред Ангелов, ако може да не ме наричате повече Гущерова. Това са двете неща. Това е. За съжаление. Няма повече да гледаш такива работи. Ама то аз не искам, просто ми излизат. Аз също видях, че хората искат да коментираме и Hell's Kitchen и един за друг, което ми е любимото предаване. Наистина, как ме познавате. Но истината е, че този сезон на един за друг не искам да го гледам. Защо? Защото може би щяхме да участваме, обаче нямаше как да участваме и ми е такова, не искам да го гледам, защото само ще си мисля колко щеше да е хубаво, колко щяхме да се наслаждаваме на игрите, на приключението и такова едно мъчно щеше да ми е. И като цяло се опитвам да не отделям толкова време на визуално-развлекателна дейност. И сега съм се отдала съм си това време за медии в Ергена, за да може да го коментираме с теб. И така да кажем, че ако съм си казала, че ще си избера едно предаване, което да гледам, в случая то е Ергена. Просто се опитвам да си влагам времето в други неща, свободното време и за това. Но не казвам, че някой път, ако не ми стане интересно, няма да... Примерно, имам желание да гледам Hell's Kitchen, защото не знам, интересно ми е, не мога да кажа, че не ми е интересно, но си казвам сега, ще изгубя 6-7 часа общо събирателно, за да се нагледам на всичките предавания, които часове мога да правя нещо, което да е по-продуктивно. Нали ти бях казала предния месец за целта ми с четенето на книги. Той месец съм назад. И предвид, че месеца е с 2 до 3 дни по-малко от стандартното, не е в моя полза. И така, примерно, сега се запалих от теб по пъзели. Харесва ми да редя пъзели. Предпочитам, примерно, докато редя пъзел, да си послушам аудиокнига и някакви неща, които са ми полезни. Тоест, гледам и хобитата ми да са полезни за теб. Да, защото пъзела развива логиката, нали, концентрацията. И някак си
ми се иска да не влагам половин ден и то повече дори на седмица в гледане на предавания. Но, примерно някога докато готвя или почиствам, може да си пусна, ако не ми се слуша, аудиокнига или някакъв такъв подкаст или някакво... А сега просто открих много хубави исторически канали в YouTube, които разказват много увлекателно истории на различни събития и на държавите с карти. Много обичам да уча с карти. Като малка беше точно обратното. Само докато видя атлас, изобщо много се обърквах, но с времето научих, че с карти се учи по-лесно, защото се ориентираш. И фотографската памет много помага. И сега, общо взето в YouTube, предимно ми излизат такива видеа и гледам основно такива неща, но то там трябва да седнеш и да се фокусираш да гледаш, което всъщност важи до голяма степен за предаванията, защото оня ден се опитах се, за да наваксам с Ергена и се опитвах да го слушам по пътя в колата, защото последния епизод не го бях гледала и не мога, докато не го гледам, губя малко. По гласовете ги разпознавам, но някак си друго. Няма как и да забележиш детайли. Да. Също. И за това не съм назад с... Да, ме знаеш за това за Гущерова. Как можа? Да, то явно най-пикантното. Да, много ме е яд. Аз го научих и сега, докато бях Защото си викам, айде, докато чаках там в Дамол нещо и викам, айде, докато чакам, ще вляза в Starbucks да си взема едно кафе и седнах докато изтине кафето, защото да ми пареше, докато изтине, седнах, викам, айде малко, тук ще почакам. Седнала и си влязах в Инстаграма и така ми излезе веднага. Ако не бях седнала в Starbucks, нямаше да го знам. Развали ми цялата изненада Starbucks просто. Както и да е, вече преминаваме към Ергена, само да кажа, че всъщност няма да отдаваме специално внимание, така или иначе сестра ми не иска да гледа предавания. Не, аз иска, в смисъл интересно ми е много. Ама просто искаш да си разнообразяваш с нещо друго. Така или иначе, ако нещо толкова фрапантно стане, просто аз, примерно, така обичам да си разпускам, така че ще включвам. Да, аз исках просто реално така, като нещо стане бум, тогава. Но като гледаме, сестра ми винаги е запозната с нещата, така че няма да е бум. Просто, ще си коментираме някакви неща. То реално тази информация реално за Светлана, то е интересно, когато един човек знае, другия, наистина ли? Почна да разпитва, така като го знаете двете и предполагам и вие го знаете, щом сестра ми го знае. Значи няма да е интересно да се коментира. Той няма какво толкова да се каже, освен да се изклюкари. Така че до тук бяхме с Hell's Kitchen и започваме с Ергенът всъщност. Сега, по повод с това, преди да сме направили тотално насочили разговора към Ергена, има малка промяна в кадъра, доближила съм малко камерата, защото нямаме няколко камери, да имаме близки далечни кадри и се замислих, че като имаме един общ, по-добре да е близък такъв, да ни хваща и двете. Може да ни кажете кое ви харесва повече. Мисля, че това е по-добре. И още нещо. От другия път вече ще сме с тематична декорация. Много благодаря на всички, които вярват в моите декоративни възможности. Другия път ще сме, почти цялата ни украса е готова, с изключение на един реквизитен детайл, но ми се искаше всичко наведнъж да сложим. Така че от другия път, просто това, което ми липсва, може би покрай Свети Валентин се е изчерпало и ще ходим да го издирваме, може би до Илиенци да отидем. Така че от другия път ви обещаваме вече да сме в тематичен декор за Ергенът. Така, първо ти си записал, понеже нейните записки са при мен, записала си, искаш да си изкажеш мнението за Мартина, ако искаш почни от там, за да можем после да влезем вече в самите епизоди. Да, защото имаше доста коментари. Между другото, тук е в момента да вмъкна, че много ни харесват вашите коментари. Ние с Норото си го обсъждахме това нещо и двете сме на мнение, че много се радваме, че имаме мислеща аудитория, която разсъждава, анализира, дискутира и толкова са ви разгърнати тезите, толкова сме щастливи, че искате да ги споделите с нас, дори те да се различават от нашето мнение, ние нямаме нищо против, приемаме гледни точки различни, просто ни харесва самото ваше желание да участвате в тази дискусия, макар и чрез коментар след заснетото видео. Така че много благодарим
за активността. Много се радваме, че така тези дискусии наши ви предизвикват желание за вие самите да се включите. Така че ви благодарим. Относно Мартин, ми се струва, че може би не съм се изказвала правилно, защото така доста хора се възмутиха и едно момиче специално искаше да обясня в детайли какво харесвам в Мартин, затова аз обещах да го направя. Сега, аз харесвам Мартин като ерген за ергена, но това не означава, че това е моята представа за мъж, за идеален мъж. Моят идеал за мъж е съвсем различен като тип, така че в такъв смисъл аз не харесвам Мартин като да го харесвам като мъж, но го харесвам като ерген за предаването, защото смятам, че е изключително интересен образ, за който може да забавлява зрителя. Смятам, че е много интелигентен, е изключително важно за човек, който трябва да има някакво присъствие медийно в такова развлекателно предаване, да е интелигентен, за да знае как да се включва в различни ситуации. Смятам, че много му отива тази роля, защото типажа жени, които се записват с такива предавания, са момичета, които по принцип той харесва и сваля и съответно той знае как да се държи с тях, така че да провокира съответни действия от тяхна страна. Смятам, че не съм съгласна с хората, които казват, че той не се държи уважително към момичетата. Даже напротив, смятам, че се държи с момичетата достатъчно уважително. Това, че за мен, примерно, дадено поведение в него не би било уважително, не означава, че за конкретните момичета, към които се държи така, е неуважително. Смятам, че всяка жена предизвиква определено поведение в мъжете. Не мисля, че Мартин би се държал така, както се държи с Елвира и Христина, примерно с Косара. Просто различните жени с поведението си и присъствието си предизвикват различен тип отношения от мъжете. За мен това се е доказвало много пъти във времето. Аз съм виждала много мъже как с един типаж жени се държат по един начин и пред друг типаж жени това изобщо не им минава през акъла да изричат такива думи и така нататък. Включително на мен ми се е случвало. Така че това мога да кажа по повод някои неуместни негови шегички. Относно последния епизод за Мартина, и аз пък Христина, за Мартина, но ще стигнем и до там. Относно това отново, какво харесвам в Мартин е, че той е интелигентен. Смятам, че се държи с момичетата точно както те очакват да се държи с тях, което не винаги на нас, зрителите ни, се харесва, защото ние очакваме различен тип поведение, но все пак смятам, че той е интелигентен. Смятам, че той се е записал в ергена, както се записват и момичетата, за да е известен. И от друга страна и да се забавлява и да си изживее това, което той иска да си изживее. И със сигурност не смятам, че който и да било човек е длъжен да търси жена до края на живота си, особено в ергена. Смятам, че един мъж, който търси жена до края на живота си, няма да се запише за ергена, защото мисля, че и двамата са се записали за ергена, не са поканени както до сега. Съответно, той е наясно, че там отива при жени, които не са се записали заради него, а са се записали за да участват по телевизионно предаване. И той, отивайки с такова съзнание, не мисля, че ние трябва да очакваме от него той да се държи с жените, все едно това са бъдещите жени на живота му. Отделно той е на 40 години, както една дама беше написала, той е 40 годишен мъж, трябва това, трябва онова. Мисля, че единственото, което той трябва е да е открит и искрен с намеренията си. Тоест, ако аз съм Мартин, ти си някой от тези момичета и аз ти кажа, аз не искам сериозни намерения за момента, интересна си ми, приятно ми е, но за момента е това. И той точно така се държи. Тогава той няма никакво задължение избраната от него жена да е до края на живота му, нали, с намерение. Така че, ако един човек е искрен и заявява без да залъгва жената от среща намеренията си, то няма какво да изискваме от него. Както ние жените искаме мъжете да приемат, че ние няма да сме все домакини и да се седим вкъщи, може имаме право да развиваме кариера и да сме успешни, така е редно и ние жените да приемем, че мъжа не е длъжен на всяка цена да бъде с една и съща жена,
Пак казвам, стига да не я заблуждава, защото много по-лошия случай е мъже, които говорят колко са моногамни, колко са отдадени на семейство и така нататък и след това ходят и изневеряват тайничко. Така че е по-добре да е открит. Вече сега от друга страна има жени, които въпреки, че им се казва, те се навиват или си казват, аз ще го променя. Промяната не става с аз ще го променя, промяната става, когато просто такъв човек се намери майстора. И аз мятам, че той ще се намери майстора, защото мъжете, които много говорят какви играчи са и харесват такива по-лековерни жени, в крайна сметка с тях се забавляват, но в един момент се появява жена, която им отвява шапката и те се забравят всичките мачовски, но идеята е, че не трябва да тръгваме с нагласта аз ще го променя, а по-скоро да бъдем себе си и вече човек, който харесва нашия тип, ще бъде този, чието тип ние харесваме. А пък момичетата, които харесва Мартин за леки за бежки, са момичета, които също са горе-долу такива, които харесват леките забежки. И затова не виждам нищо лошо. Човека си има изградена кариера, има си 2 големи пораснали деца, грижи се за тях и той не е длъжен да оправдава нашите очаквания за мъж, който ние искаме до себе си. Това е мнението ми за Мартин. И затова го харесвам. Не защото е идеала за мъж, а защото е успешен, интелигентен мъж, който е избрал да се забавлява на тези години и няма нищо лошо в това. Браво! Да. Започваме вече с епизод 5. Аз съм си изказвала мнението за Мартин. Няма смисъл да продължавам, а и вие всъщност искахте на сестра ми мнението по-скоро. Започваме. Всъщност бях права, че това когато Виктор извиква Бранимира отстрани, всъщност е за следващия епизод. Следващия епизод всъщност показаха техния разговор, а просто сме хванали какво ще следва в следващия епизод, затова сме се объркали явно, но всъщност той извиква Бранимира, защото имаха там онова с погледите, ако се сещате, където всъщност Бранимира го гледаше като полезно изкопаемо и просто беше не го гледаше действително, защото за нея това беше нещо по-лично, отколкото беше за този конкретен момент. И той я вика, за да може да разбере какво се случва между тях. Тук много ми хареса в Бранимира, че си каза точно и ясно какво си мисли, без да увърта, без да се прави, без да преекспонира, нали, самите и емоции към него и така нататък и мнението й. И за мен се получи един наистина много добър разговор и оттам нататък съм забелязала, че вече поведението на Бранимира се промени към Виктор. Даже видяхме и в последния епизод, че тя почна и да става ревнива лекичко, защото пък той, когато видя, че тя вече се отваря към него, той пък реши малко да запала моса, което беше правилно от негова страна, защото не може само тя да те върти, да се мисли тук за дръж ми шапката. Ми трябваше и малко той да й покаже да си стои на мястото. И му се получи, имаше резултат, така че Мартин много добре влияе на Виктор, според мен. Само да видя и твоите бележки, дали ти нещо си записала, че така ме... Да, на ми падна батерията и затова дадох на Норито. Така. Личи се, че сме сестри. Хареса ми Бранимира какво каза на Виктор. Да. Добре. Следва, това и без това и следващата ти на теб записка, следва всъщност груповата среща на Виктор, която е с АТВ-та на плажа. Доста, ако трябва да си избирам любима за момента среща, това е тази, понеже ти знаеш колко много обичам АТВ-та. Ти всъщност хареса ли ти кои момичета беше избрал? Тя ми вижда бележките. Много ми хареса, че той е помислил. Виж, тук вече ми се променя мнението от първия ни коментар за Ергена. И това, че те имаха право на първа среща извън романтиката на острова, някак си хубаво е, когато мъжа вече има досег до жената, защото е успял да избравя момичетата, които обичат адреналина. Това бяха Синтия
и Русица и Клаудия. И Клаудия. Реално Русица, може би защото му е най-така на сърце от всички момичета. Може би след Пранимира, но тази, която най-не познава и е направила впечатление. И Русица и Клаудия, които всъщност бяха избрали първата им среща да е по някакъв степен с коли, нали? Гледам просто различните записки на нас двете. Така че много ми хареса. Това беше помислено и повече създаваше усещане за истинска среща, нали? За истински помислена от мъжа среща, защото дори той да не е избрал, когато те са му казали каква ще е срещата, по нея той е напаснал избора си за момичета. Да, и мисля, че за първ път това се случи, май. Защото до сега или ще има такава, която е страх, не е нейното нещо, не обича да й запръска навсякъде, защото вие видяхте, те станаха целите в пясък и се, ще да кажа, накаляха, но не. Просто станаха на нищо, дето се вика, заради водата, която им пръска в лицето, пясъка, който също им се подмята наляво надясно. Обобщихме. Не сме обобщили, защото искам първо да коментираме едната и после другата среща. Не идва частта, където се засмях. После ще дойде. Сега, нещо, което, извинявай, ми направи... Не, че ми направи лошо впечатление, просто кому е нужно, бих казала, по-скоро като коментар. За Клаудия. Тя всъщност беше с тактиката, ще показвам, че съм сърдита и имам някакъв проблем, за да може той да ми обърне внимание. Тя, сега не си спомням, чакай да си отворя бележките, да видя дали съм си записала, защо всъщност тя не беше в настроение. Още със самото им отиване, той я беше питал дали всичко е наред. Тя му беше казала, че ще промениш всъщност настроението ми. И той каза, добре. При което за мен, според мен, заради това той седна на едно АТВ с Клаудия, защото тя просто беше намусена и трябваше... В смисъл, той е добряга, който иска да угоди просто, за да не му пили на главата. Да. И просто, според мен, за да я угоди и се едно да си оправи настроението и просто да всички да са щастливи и да си прекарат добре, той седна с нея. Но в крайна сметка, дори той да я обърна внимание, дори той да я извика настрани да си поговорят и да се разходят, в крайна сметка спечели това всъщност доброто настроение и усмивката и разбирателството, което всъщност показа Русица към него, а именно неговата една от фаворитките му. И той всъщност я взе нея на вечера след това. И... не. Тук още не. Да. И всъщност Клаудия отново се нацупи и той, понеже вече усещаше колко зле става положението, защото тя отпреди това му беше сърдита, като разбра, че няма да тя още повече му се разсърди и той в крайна сметка и каза, ще се реванширам. Просто защото вече имам чувство, че му стана толкова неудобно, защото явно има нещо, което му е симпатично в Клаудия, но за мен то много бързо ще угасне, защото това нещо дори и за жена е натоварващо. И камо ли за мъж? Те хич не обичат такива работи. Така че много грешна тактика, Клаудия, от твоя страна. Нещо, ако искаш ти да добавиш. Не, аз съм напълно съгласна с теб. Но няма да сме на едно мнение за срещата, за груповата среща на Мартин, както забелязах. Моля, кажи твоето мнение. Аз не помня, забравила съм го. Чакай. Добре, среща на Мартин, да видим дали така ще се сетиш. Защото реално записката ти не е толкова... Моля те, не казвай, за да го прочета. Чакай. Да не... Добре, ето тази. Аз съм ти маркирала другите. Да. Добре, че го прочетах, защото като го прочета се сещам емоцията, с която съм го писала. Добре. Ако можеш да разкажеш, защото так и аз да видя дали за едно и също нещо говорим. Да. Среща на Мартин. Значи, когато момичетата пристигат, Мартин ги чака, ако не се лъжа, с тази йога инструкторка. И това, което на мен ми харесва всеки път, до момента, от страна на Мартин, пак няма да са доволни в коментарите. И аз не съм. Аз съм на друго мнение. Че той винаги, когато
винаги когато влязат момичетата, той води целия, как да кажа, все едно... Сега, искам да се обоснова добре. Давай направо. Винаги, когато влязат момичетата, той ги представя. Това са така и така, да ги приветства. Това ми харесва, защото аз го асоциирам, ако е в реалния живот, в една такава ситуация, аз съм с мъжа до мен, отиваме на някакво място, което той по принцип се води като домакин, защото нали уж той организира срещата. И някак си така го асоциирам в главата ми е как той ме води така леко за кръста, представяме се хората, пред хората и той води целият разговор, а не влизаме си и аз сама да се оправям. Да. И някак си такава ми е асоциацията, че така му идва отвътре той да води. И за това ми направи впечатление, че всеки път той представя, тъй като там на ум го няма и поема инициативата в свои ръце. Това като отговорност. И, примерно, моят приятел това, което прави, и това също е като... Вписвам го като изхождане от една и съща черта е. Примерно, ако отиваме някъде и аз съм закъснялата. Това много ми харесва. Той поема отговорността, което аз до сега никога не го бях виждала някой изобщо да го прави. Не знам той къде го е видял и къде го е научил, но това е едно от любимите му качества, защото, за съжаление, едно от най-лошите ми черти е, че закъснявам. Сега, ако са снимки или ако е нещо, което има точен час, който няма как да бъде прескочен, някакси биологичният ми часовник ме стряска. Но за всяко друго нещо се ми се случва нещо и закъснявам. И това нещо много ми тежи. И работя по въпроса, но не се получава винаги. И когато отидем някъде и сме закъсняли заради мен, той винаги казва, а пък той е много точен. Той винаги е на време и той винаги казва, нали, здравейте, извинявам се, че закъснях, имах работа или нещо. Нещо той поема винаги отговорността, никога не казва, дори нищо да не кажеш, пак не е кой знае какво. Но когато ти поемеш отговорността, просто и може би заради това да го асоциирам с нещо подобно. Да, и на мен много ми харесва тая черта. Много. Иван, не досещай се. Направо, че го казвам директно. Той слуша всеки един подкаст, така че знам, че ще го чуе. Бих казала тук. Всъщност, не знам дали се е случвало някога такава ситуация, в която да може той да поеме. Всъщност, един път се беше случило и аз си помислех, че явно, защото нашите гаджета са приятели, и мисля, че Иван го е взел от Виктор това нещо. Беше свързано с някакви бомбони за рождения му ден. Май аз ги, без да исках нещо, какво стана, обърнах ги и паднаха всичките бомбони на земята. И той всъщност каза после, че той го е направил. И аз тогава си викам, пък аз, нали, твоя приятел го познавам от преди това. Да. И си мислех, че, нали, го е взел от него. В крайна сметка май просто го е направил без да иска. Но да продължава. Но и тъй като са приятели и той им се уеднаквяват някои неща без да се усещат. Да. Нещо, което всъщност много готино. Като го каза ти така, да, всъщност просто ти си го гледаш през твоята перспектива, аз го гледам може би малко по друг начин. Ама това е хубаво. Да, това е хубавото, да. Сега ще кажа моето виждане. Това въобще не го отразих че му ги приветствал и така нататък. Но толкова грозно впечатление ми направи. Знам, че той се майтапи. Обаче вече майтапите му малко ми идват повече, защото малко граничи с това, показвам се колко съм забавен. Малко съм кръчмарски. Кръчмарски съм му. Значи, когато почнаха да се дупят, и те... не, това не. Значи, като почнаха да се дупят и той, искам и се да съм отзад. Че хубаво, то е ясно, че се иска, обаче... Защо трябва да го казваш? Мене такива шегички също ме дразнят. Въпреки, нали сега, ако сме си в много тесен кръг и се шегуваме нещо, това е... те пак ще хване срам. Познавам те. Ама то... Дори не е Какво? Един наш общ познат го прави постоянно. Кой? Да. И мене ми става супер неудобно. Някога е, нали, го
като шегичката е по-деликатна, дори да има сексуално такова, аз нямам проблем, нали? Относно шегички, аз съм, ако не е директно вулгарно, ами е такова като препратка, нали, малко като на Мартина, ма в по-мек вариант и да не са директно към конкретна жена. Той е по-директен. Да, той е към конкретната. Кръчмарски хумор. Седнали пияниците на маса и се шегуват с певицата. С певицата. И да, или с певицата, или за жените, които са на масата. Да, и това за мен също не ми харесва, защото с певицата. Може да е забавно, ако е една идея по-деликатно. Някак си, нали, има една приказка, дозата прави отровата. Да. И като се прекалява, и като е малко в повече, и към конкретна жена особено, защото в уроците някога танците нашите предразполагат такива шегички. На мен всъщност, нали, някога е весело, някога ме смущава, защото... По-често смущава, отколкото да е весело. Всъщност съм забелязала в танците, че като има такъв тип шегички, повече се смеят мъжете, а жените просто гледат така и се изчервяват. Да, защото танците така се сексуализират и заради това всъщност съвременното говоря за последните 1-2 години, обществото е доста по-различно и мен на парти ми става все по-рядко приятно да танцувам с който и да е непознат, освен с приятели. По-сексуално го виждаш? Така ли? Да. Аз пък грам. Просто сега като стана толкова глобално, от една страна е хубаво, нали, че има повече хора, които знаят за този стил, танцуват и така нататък, раздвижва се самия сектор, чисто икономически, но комерциализацията вкарва една такава допълнителна сексуалност на този танц и те много хора така го промотират, за да привличат мъже, защото, нали, преди мъжете танците са за жени. И един като дойде така по-задръстеничък и казва на своите задръстенички приятели, нали, той отива примерно и те, какви са тези танци, дето си почнал, те не са ли за жени? И той, за да се защити, за да не изглежда женчо, казва, аз с тези жени танцувам, ние сме в близък контакт и се пипаме и не знам си какво, и така идват една сурия извратеняци. Не мога. Да. Ти знам, аз съм явно конска пати за танците. Аз въобще не го виждам по този начин. Да, и аз така не го виждах, докато не започнах да го виждам. След една... Йоана 2025. Нали, не го виждах така, докато не го виждам в друг смисъл. Докато не го... Видяла си друга перспектива просто. Да. Да, докъде бяхме стигнали... До йогата и това, че Мартин иска да е отзад. Да. Точно звучи като шегичка на... Да. Не са. Да, точно така. Нещо, което не ми харесва в момичетата на Мартин, е, че да, по-отракани са, да, по-зрели, може да се каже, че са от другите, но пък и също толкова нахални. Много са нахални. Те са като пиявички малко. Така. И много бърборят всичките, защото искат вниманието му. Всички искат да му привлекат вниманието и да съсенчат другата. И почва да се избутват и да му се качат отгоре. И направо той човек, ако не се побърка скоро, не знам какво ще стане. Всичките. Има една-две, която са така още нали, дрънкала и да му са отгоре и такива, които пък тотално, нали, искат по някакъв начин той да се светне за тях, ама момичета, като виждате другите какви са пиявички, вие като седите отстрани и във вей вятъра на бял кон, то няма как да се сети за вас, защото ще му гръмне главата от тях и по-скоро ще иска да се почине сам, отколкото да отиде при някоя друга. Както и да е. Това не ми харесва. Видях го от... всъщност там бяха Даниела, астрологката, която ни помня името, и Диана. Тя въобще нито той е за нея, нито тя е за него, но пък е много така добричка, приятна женичка. Да, добричка е. Да. И нека си седи там, тя ни пречи. Нека да си прекара хубаво една почивчица. Пък и той само каза накрая,
ти ме успокояваш и аз имам нужда да останеш още, за да Ами да да. е закрилница. Да му е спокойно. Трябва също и за Силвия. Мисля, че се каже тази майката с двете деца. Да. Тя е по същия Която начин. няма пък проблем да излезе с 10 Виктор! години по-малък, Да. който е на къла на децата и най-вероятно. Да, бе, човек, аз бях... Да. Да, и това ме втрещи и малко ми се развали хубавото мнение за нея. Не, че има нещо лошо да си с по-малък, просто Аз ми е нямам странно. търпение. Аз имам още една изненадка за теб. Да ти я кажа, ама тая вече няма къде да я Със намериш. сигурност. Аз нищо друго, освен на това, което са давали в предаването, не знам. Идеално. Ето ми го втория кос. Давай Първия не нататък. успях. Само ми виж бележките, че аз там май се записвам. Добре, чакай се. Просто на Мартин срещите са ми по-интересни, защото са малко за по-големи. Цъквам, че ги да знаеш. Да, благодаря. Но ми показва да се сещам. Ами, кой е избрал на срещата, реално? Да. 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 То беше ясно, че е Даниела. Всъщност, между другото, я намерих роклята в един сайт. Беше... смисъл просто... На тя беше с една рокличка такава, с едни светенца и не знам си какво. Аз не се сещам как беше облечена. Но просто ми направи впечатление, защото разглеждам сега с някакви дрежки, аз много обичам така да се разглеждам дрежки и изведнъж, роклята на Даниела. Да. Между другото, за такава лятна рокличка бая парички е дала. В смисъл, вече те са нормални по-скоро цени, Да. но просто някакси като си свикнал, примерно, с Зара или нещо такова. Въпреки, че само извинявайте, че намесвам друга тема. Зара имат вече... те са някакви такива колекции, които от време на време ги пускат, обаче аз съм втрещена как те приличат на нормалните им дрехи, които по принцип си пускат. А струва 600 лева, примерно. Какво? 600 лева за Зара? Да. Значи гледах едно саколе, якеле, не мога да разбера какво е, нищо сериозно. 600 лева, 500 и нещо. След това гледах някакви други дрежки, които пак не са кой знае какво. 400 лева, 300 лева. Между другото, Зара са вдигнали качеството на дрехи. И затова и цените. Да, и те, не всичко им е тяхно лично производство. Mm-hmm. За да могат да запълнят цялата тази гама от артикули и конфекцията, 1% от техните дрехи са си от общи китайски доставчици, които са същите и за H&M, Shein. Затова някога се виждат същите дрехи. Някога качеството е много различно, но някога и едно и също, защото Shein също се зареждат от различни доставчици, не от един. И така че Зара имат процент от стоката им, която е китайско производство. В смисъл, те може би всичкото е китайско, въпреки че не всичко е китайско производство, но такава, която си е от складове и те отиват и си вземат, примерно, някакви си, но имат и лично производство. Ама 600 лева за конфекция. Да, просто е... И то е нещо, което евентуално да го ползваш за по-топлата пролет или лято. По-студена вечер, лятото. В смисъл, то е едно такова супер тънко якенце или там каквото е. Шлифърче, не знам какво е всъщност. Какво се води като елемент от стила. Аз много обичам Зара. Напоследък взех да си купувам и от Манго някакви неща. Даже сега от H&M, което по принцип много рядко се случва. H&M много яки неща имат. Mm-hmm. Да, много може да са малко по-нисък клас, да кажем, от Зара сякаш. По-скоро са малко по-базови като модели, но да, имат не, самата... Качеството ли? Да, качеството. Може, на мен ми е горе-долу едно и също. Zara почнаха много добре. Аз по-скоро имам проблем с това, че са твърде масови и обикновено като си харесам нещо и след това видя целия град с него и вече не ми харесва толкова. Буквално аз си харесах едно яки от новата им колекция, просто ти беше с мен, дето го видях. Да. И вече отворих си след няколко дни Инстаграм и всички бяха с него и аз добре, няма като моето бялото пухено якенце, де толкова много се поисках и си го взех и сега целият Инстаграм е в него и нали, има някои неща, които въпреки това бих си ги носила, като това якенце, черното палто, това бялото, дето аз се взех като твоето. Има някои неща, които... Не чакай, че за кое говориш? За другото, късото пухеното. Дето са преските си го. Дето ми направи снимки онен ден. Да. Имаш друго бяло? Като твоето.
Дето аз си го взех като това. Аз мислех пухеното пак. Не. И викам да не съм те разбрала. И просто харесват ми и като много ми хареса нещо, което дори е малко по-изчистено като стил, мога да си го съчетая по различен начин и не ми е проблем. Но има някои дрехи, които просто... Те са си ефектни сами по себе си и няма как. Да, и като ги видиш на 100 други човека и вече на мен губи ми се уникалността. Примерно, ти знаеш, аз имам една мечта да си направим двете с теб. Собствена марка за дрехи в 2 линии. Една за мен, една за теб, за твоя стил, за моя стил. Това, което ме спира е, че ние се занимаваме с социални мрежи и хората очакват продуктите, които правят създателите на съдържание, да са по-масово достъпни. А пък за да направиш бранд за дрехи с масово достъпни дрехи, те трябва да са много ниско качество и да са на принципа на конфекцията, за да може да са достъпни. Защото вече няма да повтарям, защото да се повтарям с много хора, които са разказвали за бизнес на дамска мода в България, собствено производство, не китайски, колко е скъпо да се направи това нещо. И за да го направя по начина, по който аз искам да го направя, ако не бях създател на съдържание в социалните мрежи, не бях по никакъв начин с аудитория, това ще излезе много скъпо и съответно дрехите трябва да са по-скъпи. Което от една страна е хубаво, защото дава някаква ексклузивност на хората, които ще ги носят. Тоест не всеки да може да си ги позволи. Или някой да иска толкова нещо, че аз така примерно оценявам много повече марки, които като си харесам нещо, трябва малко да се поозоря, да посъбера пари, за да си го взема и така си го оценявам много повече, а не да отида в Зара и да пръсна 1000 лева за 50 неща. Вече не е така, но... Да. И когато дам повече пари за нещо, което по-малко хора могат да го имат и аз съм се попостарала, тогава ми е по-ценно. И ми се искаше аз такова нещо да направя и това, което ме спира, е точно това, че ще бъда масово критикувана, защото няма всеки да може да си ги позволи, а пък аз искам да ги направя качествено. Не искам да е красиво и всеки да трябва да е изпипан, но това е скъпо. И не знам, трудно е. Трудно е да имаш хубава марка. Това разбирам и хората, включително и ние, които масово пазаруваме от Зара. Това ми е от Зара. Това не ми е от Зара. Това ми е от Зара. Това ми е от Зара. Това ми е от Бершка. Това ми е от Бершка. Така че ние също много пазаруваме. Това е от Бершка също. Но сега ми се иска да си, като си обновявам гардероба за следващия сезон, за пролета, за лятото, да по-малко неща, но да са по-качествени. Да. Аз за това, между другото, въпреки че съм супер очудена от Зара, но аз от доста време забелязвам, че те и при самото примерно пакетиране за когато трябва да им доставят до дома, примерно пратка от Зара, всяко нещо си е в противопрахова турбичка, Зара, с нали, тези, които са лещетата, да ги слагат. Да, хартия. Да. И наистина всяко, това колиенце са 3 в комплект. То пристигна в турбичка. Да, точно това казвам. Да. Всяко нещо си е в противопрахова турбичка и наистина искат да покажат качество и затова може би и увеличават цените, което аз съм много щастлива, защото аз много им харесвам моделите, дрехите, самия стайлинг, който се опитват да създадат и ако просто се намалят хората, които ползват Зара, те да намалят бройките. Нали, по-висока цена за по-малко бройки и още взето, да си стане малко да кажем, айде да не е. Той самите, само да видиш магазина вече как изглежда, смисъл, просто, особено в Парадайс е много дизайнерски. Там, където влизаш от едната страна. Представи си, като станем баби и разказваме на внучките си. Едно време, нали, Зара вече е хай-енд марка. Да. Аз помня едно време Зара откъде тръгнаха, продаваха бокуци, конфекция китайски и къде се издигнаха да станат такива. Да. И аз мисля, че ще се издигнат доста. Зара. Не виждам обаче. Аз виждам, червено е. Червено е. Така, стигаме до срещата всъщност на Даниела с Мартин и как всъщност той доста се повлече при нея. Смисъл такъв, много го впечатлява и за мен тя и Мартина, то вече и в последния епизод видяхме, че той просто си го каза. Те двете му просто са му
Някак си много под кожата, особено Даниела. Просто Мартина малко се увлича в това сърдене и да се прави на интересна. Тя трябва на нея да й се обръща внимание, но съм забелязала, че има много други момичета като нея. Просто той позволява на нея, защото я харесва доста. Просто на нея й позволява малко повече да го прави, но примерно Ферай по същия начин. Знам, че малко прекусявам от едното в другото, нали? Не сме... Но така по-лесно ще ни върви разговор, затова реших просто да, като се сещам за нещо, тя Мартина има проблем с алкохола, не знам дали видя. Не. На мен ми направи впечатление. Тя малко е луда. Защото доколкото разбрах, че тя е преследвала се едно Емануела и е ходила по нейни участия. Не точно по това, което аз гледах. Тя беше казала, че Емануела е вандалствала колата и... Може и двете да не са добре. Там е странно, но това, което аз забелязвам вече 2 коктейла е, че Мартина пие повече от останалите. Не изследя чашките в монтажа, а по-скоро, че тя е единствена, която в някакъв момент завалва приказката. Тоест тя може да не пие най-много от всички, но пие така, че най-много да й се отразява от всички. И малко, особено в последния коктейл, защото пак ти казвам, пробва да го слушам в колата и слуха ми явно е по-изострен, когато не го гледам. И тя малко завалва, което не знам дали на Мартин... той ако е същия. Това е по-мъжка черта. И той, ако е същия, това не той, както каза на Ана Мария, тя каза, той вика, защо затапваш Виктор? И тя му казва, ти как го затапваш? Той казва, аз съм мъж, че защо го затапваш? Тоест, това, че той е такъв, не означава, че той иска това от жената. Мен много ми хареса там, как се защити Виктор. Да. Миленки. Той малкото ми брат, че се го защитава. Да. Много беше. Аз съм си го... Давай по бележките. Добре. Нали казах, че да е по-разговорно? Да, ама защото иначе така губя какво съм се записвала. Миленката. Ние пак ще прескачаме от темата. Дай да видя какво съм записала. Добре, това го прескочим. Не знам, ама... Gen Z поколението. Влизам в една дълбока тема. Gen Z поколението. Визирам Клаудия. За Клаудия говорим, но като цяло, защото днес гледах едно друго клипче, което ми попадна. Какво е това? Не можеш да вържеш едно изречение като хората. Вървят по пясъка и тя... това дет съм се записала, даже не го помня. За онова нещо, за това нещо, онова нещо... Това е Клаудия ли? Клаудия, като вървяха по пясъка... Аз също нямам спомен вече. Аз вече съм го забравила, но просто тогава ми направи много силно впечатление. Че просто не казва нищо конкретно, недомлъвки. Не, дори не е това. Тя просто, като си разказва мисълта и... Не, той разбра. Че той разбра. Всякой час не разбрах сега. Те си говорят и тя, ти за онова нещо нищо не каза, тогава, като стана другото нещо, такова, разбираш ли, в този дух сега, не говоря, че... И той, да, и те се разбират, което е много странно. Като се разбират. Просто... И аз съм се записала в Клаудия. Да, разбирам. Ти много си се объркал тук, защото записката е Клаудия е просто 3 точки. Ти нищо не каза за онова нещо 3 точки. Вижда се колко е объркана сестра ми. Затова аз пресъздава си го. Да. Защото аз да си подскажа какво ме направи впечатление, добре, значи се връщаме малко на срещата на Виктор, защото всъщност тук виждам в твоите записки, че на теб явно не ти харесва Русица. Или поне как го дърпа настрани тук. Ето виж тези последните 2, които съм ги маркирала вече. Виктор и Русица го дърпа настрани? Да, на мен не за мен. Аз се харесвам Русица. Това, което ми направи впечатление е, че Виктор абсолютно всеки път, когато някоя момиче го дръпне настрани, тя, по нейна инициатива, той прави коментар на синхрони, че това не му харесва. Че не му харесва, когато жените го дърпат и в реалния живот не му е приятно и така нататък. Сега, на мен това ми индикира просто. По принцип е нормално мъжа да не му харесва. Да, но
жените знаят къде се намират, той знае къде се намира, но самия факт, че той толкова натяква за това нещо, значи това малко го плаши, когато жената е толкова по-настъпателна, не толкова настъпателна, но по-настъпателна и това, че той толкова натъртва на това нещо, ми направи впечатление, че може би малко го плаши. Ами, аз не съм забелязала такова нещо в него, защото просто за мен той е прекалено хълътнал вече по Ралица и Бранимира. Той малко за мен вече си е... Не, всъщност не бих казала, че се е сложил... Тук двете личности в мене почват да се надговарват. Защото едната страна ми все едно си е сложил все едно е кон с капаци за тях двете, все едно той вече си е избрал. Една от двете ще е, все едно. Да. Обаче другата ми страна, не съм близнаци. Ама аз не смятам, че той се плаши от Русица, а че го плаши подобно поведение. Да. Тоест даже направим впечатление, че беше доста краен към някое момиче, което всъщност го канеше и той каза, аз такива неща в истински живот направо не бих приел. Много е странен, защото той хем се плаши от настъпателно поведение инициативно на жените, от друга страна пък ходи като кученце след жена, която се държи по-грубо с него. Mm-hmm. И това е малко парадоксално. Всъщност, кое ми направи впечатление, само за малко ще включа, докато ти се разглеждаш за Виктор. Ще включа за среща на Мартин и Даниела, където са вече двамата. Нещо, което ми направи много впечатление. Значи, Елвира каза, няма да целуваме или си коя, нали всичките. Много време ще трябва да отнеме, докато целува на някоя. И изведнъж направи намек на Даниела, че може и да е целуне. Тя нещо му се дръпна и каза, че чак като той предложи, чак тогава. Което той сам каза, то е ясно, че няма да рече, ще му се даде по-рано. Но ми направи много впечатление, защото реално предния ден беше среща му се Елвира. И тук доказва, че той просто колко е хлътнал по Даниела и всъщност Елвира, какво значи за него? Той е много е хлътнал по Даниела, но и той ги пробва. Той и Елвира, и Даниела, всичките ги пробва. И затова малко различен подход има с всяка, защото по поведението на момичетата той пробва как ще реагират в различни ситуации, неща, които той им казва. За мен той... Това предното го махнах, защото забравила съм точно какво искам да кажа и ще се объркам сега. За мен той е много добре, аз за това казах, че много харесвам като ерген, той много добре умее да се напасва според жената, да ги предизвиква и да ги провокира и съответно, както казах и в началото, той с Даниела няма никога да се държи както се държа с Елвира. Така малко по-високомерно, малко по... аз не бих казала подигравателно, но да, леко си я юркаше. Но тя това провокира в него. Тя така... Нали, има една приказка, че всеки си заслужава съдбата. И тя, за да се държат така с нея, това тя си го е провокирала. Това важи за всяка жена. Не говоря за някакъв единичен случай. Сега да не ми изкарате, мъжете, които си пребиват жените, жената ли си го е заслужила. Не говоря за такива крайни неща. Това вече са някакви болезни състояния в насилника. Да, и емоционално. Да, но говоря за нормалните човешки отношения. За да се държи някой с теб, да си позволява да говори. Примерно, давам ви веднага пример със себе си, защото аз съм го изживяла. С мен мъже, които аз съм наблюдавала, че в друга среда се държат по-вулгарно, правят такива намеци непристойни. С мен не си позволява да се държа така, не защото аз ги заставям по някакъв начин, аз се държа напълно нормално и даже се държа много добре. И те имат уважение просто към мен и не ми правят нито намец, нито шегички. Даже има много хора, които в мое присъствие не псуват, не говорят вулгарно, а по принцип изказа ми им е по-такъв. Тоест, самата жена предразполага мъжа да се държи по един или друг начин, и съответно, естествено, че той може някога да се пробва или да тръгне по-така, но ако ти не позволиш, той много бързо ще се усети и ще се напасне. Така че аз не смятам, че Мартин е прекалил с шегичките към Елвира, защото тя просто позволява такова поведение.
За мен тя по-скоро трябва малко да порасне емоционално. Ако не й харесва такова поведение, аз не съм сигурна дали не й харесва. И аз така си мисля, че й харесва. Да. И си мисля, че това всъщност показва как той я харесва по някакъв начин, а то не е така. Да. Нещо да искаш да кажеш друго за самата им среща? За самата им среща на мен ми харесва, че той някак си успява да ми задържи вниманието в разговора. Защото, примерно, с Виктор срещите са ми детски, скучни са ми. Не ми е интересно. Нали, айде сега това за семействата им ми беше интересно, но генерално те срещи, които съм виждала дори след това на коктейлите, аз се усещам по себе си, че се отплесвам. Докато Мартин води истински разговори с жените, такива, които биха се осъществили в истинския живот, не с конфузни, неловки, такива. То, ако има такива, реално, но аз го виждам, че много бързо, айде да отиваме пред другите. Да. Просто успява да ги предразположи по техния си начин, да се отпуснат и да се държат естествено. И това ми харесва всъщност като зрител. Да го гледам. Нещо ще да казвам и се забравих мисълта. Нали, това е за срещата. Да, вече за можем срещата. да продължим нататък, като... не, за да знам дали Да. продължавам. След това те се прибират, нещо, което ми направи впечатление, нали, за ергените говоря, прибират се от срещите им и нещо, което ми направи много хубаво впечатление и всъщност не знаех, че им прави толкова впечатление, примерно с каква дреха е дошла, нали, момичето. Той, защото почна да говори за Мартин, обясняваше за неговата среща с Даниела и той казва, избрах естествено нея, че няма какво да се очудваш. И тя беше с много красива рокля, много красиво такова. И всъщност ми направи много добро впечатление. И всъщност ми казаха, че на мъжете им прави впечатление как една жена е облечена. Особено ако може примерно да не им се вижда нищо от гръдната обиколка или нещо, някоя част от тялото. Може да е примерно с поло и с дълъг ръкав, но ако е примерно ти подхожда на твоето телосложение, те го оценяват това, че все едно си познаваш тялото и знаеш какво ти ходи и така нататък. Да, и също знаете. така мъжете забелязват, примерно, неподдържан маникюр, мръсни обувки, мазна коса, такива неща, мъжете ги забелязват. Да. И ако някой каже, аз съм мъж и не ги виждам тези неща, това не мисля, че е много добре. Защото мъжът, ако забелязва тези неща, това означава, че той има отношение към детайла. А е много важно един човек да има отношение към детайла и да забелязва детайлно някакви неща, а не да е конска паци и през просото. И Мартин даде роза всъщност на Даниела, а Виктор тогава му стана лошо. Това беше сладко. Да. Това беше сладко. Но той после всъщност върна жеста и беше много мило как веднага след това. И даде роза на Русица. И Виктор всъщност тук сподели на Мартин всъщност за това, което направи Мартина при погледите им с Виктор. Че отказа всъщност... Да, разказвам. И той тогава... С тебе бяхме сигурни, обсъждахме го това, че той ще литне в област. Той литна и тогава аз съм си записала, вече му е номер на Мартина. Но те постоянно така ще са двете. Според мен Мартина много бързо ще залезе, тя почва да изпуска малко. Да, просто много му е приятна, но... На мен ми направи впечатление на последния епизод, като стигнем до там. На срещата... Ами стигнахме май. Да. Просто Даниела е много обиграна и има някои неща в нея, които говориш много ми харесват. Където мъжете отиват при жените. Защото аз... говоря накрая чак за коктейла, когато той я дърпа и си говорят. Не, още не. Аз смятам, че Даниела ще е. Освен ако не направи някоя глупост, да се... Или го впечатли повече по някакъв начин Мартина и спре да се сърди за Да, но Мартина започва много да изпуска юздите. Тя се държи... Ако искаш да видиш нещо. Според мен тя се държи изкуствено по начин, по който знае, че мъжете искат, както Ферай. Да. Той е много добре хвана на срещата. Той разбра Ферай от всякъде, според мен. Да, това съм го... Така... Мартин тества. Мисля, че вече отиват на следващия ден при момичетата, защото следващото, което съм записала от епизод 5 е, че всъщност
отново Мартин направи голяма грешка, тъй като те, нали, отидаха при тях да си говорят. Отидаха им до вилата на момичетата. Това ли... Аз искам да се върна още. Явно срещата е събудила много размисли в мен, защото аз за срещата за Мартина и Даниела съм се записала толкова много записки, колкото за всичките епизоди общо заедно. В смисъл повече. Не е това. По-скоро съм си го записала това, когато Даниела се е върнала от срещата. Да. Защото, не знам дали за също говориш, където Мартина вижда, не, аз още говоря за срещата. Добре. Защото явно темите, които са дискутирали, са ми направили някакво впечатление. Сега като чета и си връщам за срещата, първо обсъждат въпроса за ревността. Какво мислиш ти за ревността? Ами трябва да е в умерени количества. Трябва ли да я има изобщо? Харесва ли ти да бъдеш ревнувана? Ами в мой случай в момента както съм, най-много ми харесва, защото примерно той ревнуваме, обаче той ми го показва по не такъв натрапчив начин, не е за всяко нещо, някакси първо размишлява, разсъждава и някакси ми има доверие и това много ми харесва, защото до сега съм била с момче, което е било супер токсично и е ревнувало. Просто той не размишляваше. Да. Може и да ми е нямало доверие, въпреки че няма как... Аз не съм показала с нищо, което да ми няма доверие, но или ми е нямало доверие, или просто е имал комплекси, което по-скоро беше това, и нямаше висока самооценка за себе си, може би. Но за мен ревността трябва да има, но като нещо, което да не е да забраняваш на някой човек, по-скоро да му кажеш, примерно в тази ситуация, нали, погаделичка нещо в мене и на мен това не ми беше чак толкова приятно. Зависи, някои двойки имат нужда от това да ревнуват, дали те да ги ревнуват, дали тях да ги ревнуват или те да ревнуват някого. Някакси това им събужда искрата в отношенията. Блеер и Чък, примерно, както бяха. Някакси за мен трябва да има, защото иначе е много сухо. Поне в моите очи става самата връзка. Но то, че ако толкова много си го обичаш, то ти ще си го някакси ще си го пазиш, ще си го подкрепяш и така нататък. И то дори да не направи той нещо, което да те подразни, да те провокира, просто ти ще искаш да си така леко. Да го има това лека ревност, да се казва, дори да няма такава ситуация. Но просто да е в умерени количества и аз харесвам да е супер деликатно така поднесено. И защото и моята ревност е такава, по-скоро. И когато от срещната страна е такава, някакси става симбиоза. Да. Аз не знам, може би всеки интерпретира ревността по различен начин, защото някои казват, че най-грозното чувство, че все едно това е несигурност, но може би зависи за каква ревност. В някои отношения тя може да е проява на несигурност, в други отношения просто ти е неприятно. Ами ето, виж, аз между другото току-що бях примера. Как всъщност ти казах, че мой приятел също ме е ревнувал и бивша ми също ме е ревнувал. Но за бивша ми казах, че... Токсично. Да, реално за бивша ми казах, че той явно е несигурен в себе си, а за приятеля ми не казвам това нещо. За приятеля ми казвам, че всъщност много ми харесва. Така че то е как... До каква степен е ревността, колко е голяма. И дали има основание, защото аз на мен ми се е случвало да ревнувам само в определени ситуации, след това се е разбирало, че е имало за какво да ревнувам. Тоест аз се очудвам на себе си, защо ревнувам, защо се дразни от този човек, нали, така и така. И в последствие се разбира, че всъщност е било усещане. Тоест ревността някога може би е усещане, че нещо конкретно се случва. Това, което на мен ми направи впечатление там, в разговора им с Мартин, когато говореха за ревността, за изневери, за раздели и така нататък, е, че
за мен Мартин го е страх от разбито сърце. И цялата тая мачовщина, дето той я играе на играч и на мен никой не може да ми сложи каишка. Обикновено такива големи заявки приключват с каишка. В смисъл, намират си майстора. Това искам да кажа. За мен той много го е страх от разбито сърце и точно за това залага на такива по-лековерни жени, които лесно, бързичко, бързо, лесно, вкусно и край приключи. И той за мен слага тая маска на много безгрижен, самонадеян. Не знам, така го усещам, защото в разговора с Даниела в някакъв момент той без да иска малко се отпусна и тогава изглеждаше много по-спокойно и говореше много по-нормално. Не се правеше на мачо. Аз също го забелязах. Не знам, да ми дойде това. Глупост. И всъщност се замислих нещо, че мъжете може би преживяват разбитите си сърца много по-тежко от нас. И може би има някаква логика, защото има някакви там изследвания, които доказват, че болката от разбитото сърце мозъка я възприема като истински физическа болка. И тялото може да не прави разлика от това, че ти си емоционално наранен до физическата болка. А пък знаем всички, това са някакви мои логики, това не е научно доказано, но знаем всички, че нищо не може да се сравнява физическата болка. Само една родила жена може да разбере мъж с 37 градуса температура. Дали това е шега, която препраща към това, че мъжете имат много по-нисък праг на болка. И генерално физическата болка мъжете я понасят по-тежко. И ако свържем научните изследвания с тези мои среднощни разсъждения, т.е. има логика в това, че мъжете може би много повече изстрадват раздяла и разбито сърце и затова може би повече им се отразява и залитат в крайности след това да се пропиват, да ходят по жени, нали, да го дават. Може би защото те повече се прикриват, ние повече го изразяваме емоционално, те го задържат повече в себе си, но много често, когато човек задържа повече в себе си, го мултиплицира още повече това нещо. И на мен малко ми прави впечатление, че хората обичат да съдят само по това, което виждат на преден план, без да вникват. И когато някой казва, аз съм добре, всичко ми е наред, и те си викат, да, на той всичко му е наред, какво се прави? А друг, който казва, аз много изстрадах, много ми е било болезнено и веднага единия автоматично го правят по-изстрадал от другия, а може изобщо да не е така. Абсолютно. И аз не съм сигурна дали просто Мартин не го е страх от обвързване, точно защото е бил много нараняван и цялата тая... Не, по-скоро може и да е само мисълта да не бъде нараняван. Ама той каза, че е бил нараняван. Аз оттам си го... Да, той затова може би няма доверие на жени, затова толкова повтаря. На жена доверие не. Да. И такива високи заявки, които съм виждала, че правят мъжете, всъщност се оказва след това, че са били много наранявани. Понеже сега гледаме клюкарката, Чак Бас ми е олицетворение на това. Той в случая не е от жени, ами от баща си. Е бил отхвърлен цял живот, той искал да му се докаже, а той се държи такова с едно пренебрежение към него и го омаловажава всяко негово действие. Него му избива това, че той в тинейджърството си минава жени след жени, не иска да се обвърже, не иска да каже на Блер, че обича и така нататък. Точно защото го е страх, защото най-близкият му човек още от детството му, единственият му близък от детството, неговия баща, се държи така с него, човек, който той обича. И той затова му избива на друго място. Не знам дали Мартин не е един такъв по-дърти Чак Бас. Но не е от баща си, нали? Не знаем откъде. Да. Та затова не ми се иска да го съдим толкова. Може да. Та просто това ми... И другото е, че нали, той е признал, че изневерявал, за което беше много разкритикуван от хората. Аз също съм много антиизневяра. Ти знаеш колко съм антиизневяра, но все пак не смятам, че човек трябва да бъде разпънат на кръст заради това, че е изневерил. Нали? Смятам, че не трябва да се прощава изневяра, освен ако има някакъв единичен конкретен случай, който би могло, но все пак е грешка, която
Не можем да сложим малената буква на някой и той да си я носи цял живот. Да, абсолютно. Като това с Бачорски и Атанасия. Нали, да, направили се грешка, да. Между другото ми стана много смешно Гущерова как почна, обърна се и почна да разказва на Бачорски. И той какво направи? Аз бях бременна, като той така... И аз искам ти пази точно на него да му обясняваш. Той седи и слуша така и нищо не казва. Той да вземе и да каже нещо, защото той ги е вършил същите работи. Не казвам, не оправдавам действията. За мен е отвратително това нещо и едно от най-гадните неща, които можеш да причиниш на половинката си. Но все пак това си е за между тях. Страничните хора не е нужно чак все едно... Това малко се равнява като с все едно да убиеш някого. Гледах един криминален подкаст на едни тиктокъри, които мъжът е убил жена си, защото е видял, че тя му изневерява, тя вече му е казала, че се разделят и отдолу имаше не един коментар с харесвания, който казва, тя си е виновна, защото е изневерява. Тя е виновна, че той е гръмнал в главата, защото тя му била изневерила. До толкова сравняваме изневярата, че да оправдаем убийство. Не мисля, че това трябва да е добре, така. изневяра ли ако ти си се разделил с човека до тебе и примерно същата вечер или на следващия ден, изневяра ли ако след това на същия ден или на следващия ден ти приспиш с някой или просто се целуниш с някой друг? Много зависи какви са ви отношенията, защото да кажеш край разделяме се, но да продължавате да се държите се едно сте заедно и след един месец ще изневяра, според мен, защото мъжете много обичат да играят с думи. Ние сме разделени, нали? Mm-hmm. Аз съм казал, че сме разделени, но живеем заедно, правим разни неща, все още държим се, все едно сме заедно, но по думи сме разделени. А пък има и от друга страна, друг вариант. От година, примерно, живеят само заедно, подминават се вкъщи, са квартирантите са си и се разделят и той на другия ден, нали, така че много зависи каква е ситуацията. Това, че сме казали... Не живееш заедно, не се виждаш с него, аз затова ти казвам, вие се разделяте и на същата вечер, че отиваш някъде. Но зависи какви са им отношенията от преди това. Ако много човек е... не знам. Това е нещо, което много мъже правят, ме дразни, честно казано. Скарваме се и примерно ти ми казваш, може би не трябва да бъдем заедно и аз, да, не трябва да бъдем заедно и се разделяме, защото той преди няколко дни се е запознал с някаква жена, която му е направила впечатление, но той има морални ценности и, нали, все пак е с теб. Обаче като се скарате и си кажете, ми разделяме се и той отива. При друга, това всеки филм става. И може би в живота мъжете явно са така настроени. Хлътват по някоя и при първия скандал с приятелката си или жена си, казва се, че се разделят, той отива при другата. Тъпо е. Някой път не е при първия скандал. Просто... Затова казвам, зависи от ситуацията. Чакаш момента да се разделиш с даден човек и някой път като... Дали нямаш тази смелост или пък нещо те задържа, просто ти трябва друг човек, за да те нахъса да се разделиш. Затова казвам, много зависи от ситуацията. Ако сте от година, две, от месеци, ако сте просто така, за да сте заедно, тогава са различни нещата. Но ако сте се разделили от дълго време, но продължавате да се държите като гаджета, това не означава, че сте се разделили. Тоест думите нищо не означават. Вашите отношения означават. За мен е важно, защото има и трети вариант. Човека просто да се влюби в някой. И той се влюбва и се разкъсва между това с този, с който е с връзка и с този, с който се е влюбил. Не иска да изневерява, но той е влюбен. Тогава по-добре отиди, раздели се с този човек, за да знае той, че сте приключили и може да отидеш, нали, да си правиш каквото си искаш. Но тогава пък си честен. Така че те са различни. Просто зависи много от ситуацията. Няма нищо лошо, след като се разделиш с някой, да правиш каквото си искаш, защото ти така си му е станало ясно на него, че и в него, нали, че официално нямате връзка. И нали не е всичко думите. Затова казвам, зависи как са ви отношенията от преди това. Това искам да кажа. Ако вие не сте заедно по принцип, т.е. не се чувствате във връзка, думите нямат значение. Просто трябва да го кажеш, за да се приключи. Защото ако вие не сте заедно, но ти си хойкаш наляво надясно, това е т.е. вие сте заедно, но
във връзката все едно не сте и ти си ходиш наляво надясно, това е изневяра, защото за другия човек вие сте заедно въпреки всичко и може да работите по въпроса. Затова казвам, че думите нямат значение, ако искаш да се разделиш с някой. Тоест, те имат значение само ако тръгнеш да правиш нещо. Тоест, като тръгнеш да правиш нещо, трябва със сигурност да си се разделил. Но това дали го правиш на следващия ден или след 5 месеца, зависи от това какви са ви били отношенията преди това. Това исках да кажа. Тоест, думите имат значение единствено, за да е наясно от срещния, че вече не сте заедно. Но това дали го правиш утре, няма значение кога сте се разделили. Важното да е било преди да си го направил. Това е важното. След думите. Да, преди да си казал, исках да кажа, да. Та за това много зависи от ситуацията и какви са ви били отношенията. Ако всичко е прекрасно, ако всичко ви е супер и само при един скандал казваш ами край и хукваш, тогава вече не е окей, пак според мен се изневяра. Ако вие сте се разделили на думи, но продължавате да се търсите, продължавате да правите всичко заедно и човека е с нагласата, че вие може да се оправите. Да, тогава не е окей. Тогава малко е пак като изневяра. И от друга страна, ако сте във връзка и вие от дълго време нямате нищо и ти просто казваш ами край, приключвам и сложиш чертата, на другия ден да отидеш и да направиш нещо, тогава вече не е изневяра. Така че много зависи. Много зависи. Но просто е важно, когато тръгнеш да правиш нещо, да си прекратил предното. И все пак казвам, ако се случи така, че да сгрешиш и да изневериш, гадно е, ужасно е, не би трябвало според мен да продължават да са заедно хората, но не е чак за убийство, да се сравнява с убийство. Да, абсурд бе, човек. И плюс това, ние сме странични хора, ние сме зрители, чак толкова да осъждаме. Да, както и да е, изневярата. Това ще е темата. Само да видя следващите. Така... Виктор казва на Мартин за постъпката на Мартина. Много хубаво... Ето тук, това е което за Ана Мария. Много, много, много хубаво. Мартин пази Виктор. А където? Най-горе. Когато Ана Мария... Това е на следващия епизод, мисля. Да. Аз тогава искам да кажа, че когато Даниела си прибра, то още от тогава стана. Още тогава Мартина показа, че вече вижда, че няма почва под краката си и почна да се прави неинтересна на Даниела. Нещо, дали ставаше въпрос за целувка или нещо такова, дали Даниела не беше си направила шега с тях, че нещо по-близко е ставало или не знам. Но Мартина просто показа слабост, която по принцип не трябва да показва. Това и е плюса на Даниела, че тя не си показва слабостите. И на следващия епизод вече реално тогава Мартин и Виктор дойдоха. И нали, тогава той закриляше Виктор от Ана Мария. Но тя между другото веднага си се полука. Да. Видя ли? Да. Вече тя не е лоша между другото. Браточки. Аз не мисля, че тя е лош човек. Просто е по-различна от повечето момичета, които сме свикнали да гледаме. Абсолютно. И искам да кажа, че предни сезони е имало доста по-фрапантни случаи. Да. Така че Ана Мария, мен изобщо нямам нищо лошо против нея. И аз даже така ми харесва, че е по-ларж от пусната. Да, просто е различна. Защо трябва всички да сме под кълъп? Абсолютно. Нещо, което бих искала да кажа, отново Мартина. Нали, те отиват от тях, там в тяхната вила на момичетата. Виктор е с всички момичета, Мартин с Мартина, Даниела, Ферай и още... И Ана Мария. И Ана Мария, да. И... сетих се за какво ще говориш. За Мартина. Да. Просто той почва да си говори с всички. В крайна сметка по деликатен начин Даниела му привлича вниманието. И Мартина почва да се сърди, да се цупи. И хубавото впечатление, което е направила на Мартин, заради Виктор, който изподелил, което направи предната вечер, се изпари тотално на сутринта. Просто тя, ако така продължава, тя продължава, защото и на коктейла вечерта беше по този начин, в крайна сметка си тръгна, казва, аз си тръгвам, като няма говориш с мене, че ти да не си единствената, с която си говори. Като
той не си говори с теб, значи проблема е в теб. Измисли тема, някакси провокирай го по някакъв начин, но не е с нотка за яждане и сърдене. А и другото, когато Мартин им предложи май да отидат при Виктор ли, какво и Мартина. Аз на една маса с друг мъж няма да сядам. Малко пресолявам Анджата с... Това беше, мисля, че вечерта. Така ли? Да. Пресолява. Тя вече... Сечих се. Точно тогава беше, да. Тя просто вече във всеки един момент, когато е възможно, трябва да каже, че тя с друг мъж не. Само с него. И някакви такива неща. Не знам. Не, пресолява манчето тотално. Вече един път видя, че това е много добър кос и се е получил супер много, ама да го направиш 10 пъти, нали? Да, малко се личи, че тогава все едно се личи, че тя го е правила с някаква цел да се хареса, а не, че идва отвътре. Да. Тоест обмислено е, план. Да. И тук вече идва груповата среща на Мартин и Виктор, като Мартин покани Косара. Всъщност. Да, реално те там трябваше по две да си изберат. Да, Мартин покани Косара и Ферай, защото само не я беше извеждал на среща, а пък Виктор покани и Ива, тази 30-годишната, която стилистката, и балерината, Бранимира. Много ми харесва тук, че Мартин иска да има досег до всички момичета. Тоест, той така избира, че с всяка да има някаква комуникация. Виктор малко ги повтаря. Примерно, Бранимира вече имаше индивидуална среща. Защо не даде шанс да опознае? Иначе един път се коментираха в вилата на ергените. Ергените се коментираха, че Виктор пита Мартин, че ти кога успя всичките да ги така? Той вика, и аз после си викам, да, той всеки път едни и същи Виктор си взема. Да. Течко. Да, нищо. Той е обсебен от идеята да покаже, да убеди Бранимира да го харесва, не знам. Успява. Явно. Да. Вече тя се държеше по съвсем различен начин. На груповата им среща също се държеше много добре. Тя сама даже каза на синхрон, че и харесва вече отношението на Виктор, така че и тя вижда подобрение в него и той в нея. И е взаимно. Но нещо, което ми направи много странно впечатление Косара е, че когато Мартин извика Ферай, Виктор набързо, докато той него го няма, взе Косара настрани и почнаха да си говорят. И всъщност нарочно го направи, за да покаже на Косара, че въпреки, че Мартин не е извикал, не е се едно е дал. Да, точно. Което беше много добре. Да. Но, нещо, което ми направи странно впечатление. Не бих казала лошо, но странно, защото не можах да я разбера защо го направи. Косара каза на Виктор, че аз приех, защото искам да се убедя, че той не е за мен. Но след това Мартин, като я покани на среща, тя му показа, че има шанс с нея. Все едно един вид... при Виктор беше все едно категорична, той не е за мен, не е такова, обаче при него вече, може би на нея харесва това, тези недомлъвки, този флирт, който е с недомлъвки, защото Мартин го има този флирт. Примерно, Виктор е по-директен, казва си, така. Докато Мартин е по-с недомлъвки, нали, такова по-досещай се сама се едно. И явно на Косара това я харесва, въпреки всичко. Мислила е, че няма да я хареса, но в крайна сметка явно я е харесал. Но по този начин Виктор е останал с грешно впечатление. Той си мисли, тя е убедена, че нали, няма да я хареса и изведнъж той нали, реално го разбира чак на... розите там, като се дават. Аз там не мисля, че имаше това предвид, въпреки че и моя Виктор по същия начин го прие. Вика, той, защото влизаше от стаята и вика, тая не му ли каза току-що? Аз обаче си мисля, че тя имаше друго предвид, защото тя първоначално си каза на Виктор, на нейния си Виктор. Не на твоя. Да. Си каза, нали, че в началото е нормално да си пишеш с различни хора, за да ги опознаеш и да прецениш кой ти харесва, кой не. Аз винаги мога да отида на среща с Мартин и да разбера, че той не е за мен. Тоест, разбрах. Да, аз така го приех, че все едно винаги мога да отида и да разбера, че той примерно не е човека за мен, а не, че тя със сигурност
отива с идеята да си каже, то се много смотано. Аз пък точно така го разбрах. Аз не знам, може и да е така. Не, според мен е твоето. Защото иначе няма... Но Виктор, според мен, го е разбрал. Този Виктор, Да. Ергена. Да. Той и твоя го е разбрал така, но и Да, този защото той Виктор... вика, аз съм убеден, че тя няма никакъв интерес към... Да, и Виктор Ергена. Според мен може така да го е разбрал, защото когато бяха на церемонията на розата и Мартин ни предложи роза и тя прие, Виктор остана тъпо и даже леко се очуди. Той предложи на всичките на Мартин на роз, така че... На Ана Мария! Той просто не искаше да махне Яна и Да, защото Присяна. той искаше да махне две от неговите. Можеше да спаси една и само една да се Защото тръгне. ти не го вижда, нали, точно то е ясно даже. Даже А при си ми нормално. стана малко мъчно за нея. Той даже не си е говорил с нея. и на мен ми стана мъчно, но той просто, както видяхме, той си е избрал няколко момичета, 5 примерно. Не те пак толкова. И другите е по-бързичко, колко може да не ги погледне. Така. Да, да. Да, той много бяга от конфликти. Страх го е. Нещо друго за самата им среща. Много ми хареса Косара как беше облечена. Да. Мартин го отрази. Ана Мариевна, къде си тръгнала, че така? Значи като Виктор те покани... Любимото комплекс. Да, любимото комплектче. Вика, да, ще дам аз любимото комплектче. Да, Ана Мария е готина. Тя да, е... Съжаляваме, ако викаме, защото мисля, че току-що аз развиках. Да, то и аз. Харесва ми много Косара как се държи сдържано. Много. Само имаше една глупост. Зачената съм в Малдивите и може би заради това съм толкова... Тя го каза според мен на шега. Не знам, може и да... Но харесва ми много как се държи и Мартин мисля, че харесва това в нея. Харесва ми, че се изясни това, че той не си подбира само силиконки, ама сега... Но пък е хубаво, че тя му го каза директно, Да, за да се знае. И на него това му хареса. Искам да ви кажа, че от момичетата, които му бяха представени, кои други 10 вие бихте избрали на тяхно място? И не всичките са силиконки. Тоест, те самите му бяха избрали силиконки. Между другото, разбрах, че всъщност и момичетата, и ергените са имали снимки, които те са избирали на кастинга. Да. Всъщност, защото в надкаст те канят вече от ергенките, които са се тръгнали и бяха казали, мисля, че Габриела, която беше от на Мартин, тя каза, вика, аз по принцип по външен вид избрах Виктор. Другия ерген. Те са знаели, че има двама ергени? Значи, не. Значи, те са дали няколко снимки на различни мъже. И Мартин, и Виктор е бил там, но и още няколко други. Аха. И те са едно... Кой ерген би си избрала? Да, кой ерген би си избрал на външен вид? Това не го знаех, това е готино. Да, това е било в кастинга. И ергените също са имали, са си ги избрали по външен вид. То за това реално... Те така са ги подбрали. Не, сега аз не казвам, че Мартин не харесва такива, но просто той харесва жени с големи гърди, нали, нагласени, и съответно повечето жени с големи гърди са с изкуствени гърди, нали така да кажем. Ако видиш жена с големи естествени гърди, ще хареса и нея, нали. Гърдите са само... Той просто обича така по-наконтени жени. Да не кажа поддържани, защото... Може ли само за секунда вмъквам тук, като говорихме за гърди, просто веднага ми изкочи роклята на Елвира. Зелената. Да, тя е като за моите гърди, не като за нейните. Значи, някой беше написал, някъде видях коментар. Като Елвира, моля се, като се поръчва роклята очи, не можа ли да се вземе по-голям размер или нещо такова, или чашка? Ма то наистина, каква е тая рокля? И в крайна сметка, видяла се как ти седи. Защо си я взела? И за това. Не чули Виктор какво казва? Има неща, които очите не могат да не забележат. То е ясно, че имал друго предвид, ама беше неуместно. Да. Има неща, които очите не могат да не забележат. Не, да ти кажа, какво не беше неуместно? Точно уместно си беше за нейната рокля. Ама той друго имаше предвид. Да, знам. Да, беше добре. Да, готино се получи просто. Да, неща, които... да се върнем на тази среща. Там ми направи впечатление и това всъщност ми затвърди преди малко разсъжденията за поведението на Виктор спрямо жените, как той се държи с Ива. Той няма интерес към нея като жена за момента, но
самия факт, че тя е малко по-здържана, малко по-обрана, така, нали, не е там заради него и не прави усилия да му се харесва, има едно такова уважение към нея. Да, и той аз го видях. Към нея дори тона му е различен. Не е такъв да я сваля, но той на нея няма да й каже ела да ми подухаш с ветрилото, нали? Да. В смисъл, просто различните жени предизвикват различно поведение. Тя като е на чашка и говори ето така и ела, ти залита. И да. Естествено, че кръчмарската шегичка ще е за такъв тип жени. Да. Наива, дори на Даниела няма да й го каже това. Абсолютно. Така че не само да осъждаме Мартин, защото хората си предизвикват поведението. Да. Това е. И, нали, не само... Както и да е. Да, това исках да кажа. Там ми направи впечатление, че... А за Ферай какво би казала? Ферай като говори... Тя не се ли буташе много на тая среща? Направо... Гласа и много ми напомня на Тита в някои моменти. Така ли? Да, като каже много ти благодаря, ми напомня за Тита. Но само това. Да. Не знам, тя ми е много малка. Да, и то по очилата си лечеше. Аз като бях в гимназията и така нямах търпение, си спомням, като си харесахме някой от училище и примерно те се събират да играят в футбол и си оставят якитата отстрани на скамейката. И ние момичетата отивахме и като някой се харесва някой, му взема якито да му го облече и мирише на него. И не знам си какво. И ако може по случайност да не стане студено, да помолим за якито и евентуално да му го върнем някой друг път, ще сме много щастливи. Да. Тя с очилата беше така. Според мен ще да бъде по-добър ход, ако тя му ги беше донесла да му ги даде. Но му беше казал, забрави си очилата, заповядай. Да. А не, аз ще ти ги задържа сега. Какви сте детски? Точно детско, свалки. Да. Абсолютно. Тя ми е много детска. Тя ми е повече за Виктор. Въпреки, че на визия е по-за Мартин. Тя отказа розата на Виктор. Да, мисля, че имитираше Мартина. Да. Нали? Да. И защото и пред Мартин съвсем. Но според мен не знам. Тя е много сладка. Има много хубаво телце. Има хубаво лице. Но ми е много детска. Имаше едно меме за чихуахуа с веждички. Я бяха прилича. Нали не казвам нищо, тя е много хубава, просто се седих за мемето. Аз не мисля, че на него би му било интересно с нея, защото той няма какво толкова да си говори с нея и той още на срещата, като, нали, тя остана на среща с него. Тук нямаше оставане на Нямаше среща. Ли? Не. Говориха ли си отделно? Говориха си първо, той взе и тогава Виктор взе косара. Да. Значи, когато той си говореше с нея, той разбра, че това, което тя му е представила на първата среща, когато й даде роза първия епизод, няма общо с действителността. Тя просто се пъне да е такава, защото той даже я пита. Вика, ти по принцип така, нали, така беше, готвиш, така и така ли, какво беше там, какво е каза. Тя, да, ще разбереш. Любовница. Да, ти ще разбереш, т.е. личи се, че не е такава. Да. Иска и се да покаже на мъжа, че не е такава. Не беше питал главно дали е добра любовница в леглото. Дадено цялостно за това, дето го посрещна с мусака и такова. Защото беше насочено главно там и аз се сетих, че тя надявам се да разбереш. И да нещо такова. Майко! Да, според мен не е такава. Да, и на мен не ми изглежда на някаква добра любовница. Не искам да кажа, не е това, което тя искаше да му покаже на срещата си. Да готви мусака нали, може би в първите 3 месеца, да, от връзката. Ама и не ми изглежда добра любовница, не знам що. Не знам за това. Може. И това е всъщност за двойните срещи. На мен... Защото тези, които най-много са пънат, те най-много са... И най-много говорят. Да ми така съм. Готова съм. Сетих се за нещо. Няма да го кажа, че няма да режа подкаста. Давай нататък. След срещата май директно може беше... Вижда ли нещо съм се записала за тази среща? Не знам за Бранимира дали не си записах нещо, защото там мисля, че тя ми хареса нещо, което каза. Но не помня какво. Той подкаст ще стане 3 часа с нашата Зара и... Ревности и така нататък. Така, поставила я Ана Мария на място. Тук кой е поканил Виктор? Омъжената Ива. Да, защото първо бях написал поканил омъжената и после Даниела започна с женските номера.
Не ми хареса, че правиха такива... Изказвания. Да, сдъпкаха се Мартина и да. Даниела, мен ме дразнат такива, е такова едно лисичо... Да. Тук си го объркала, да, Мартин си визирала. Норд. Виктор кани от отбора на Виктор Косара. Аз защото записвах успоредно. Докато... за хазартът в къщата си записала. Да, това е готино. Хареса ми как залагат 20 лева, на която си се против хазарт? Не, между другото, аз съм против казина, хазарт, реклама на хазарт, но... Облози. Сега, ще го кажа така. Аз съм против наливането с алкохол, пиенето всяка вечер и така нататък, но на Нова година обичам шампанско. Съответно... Нещо с мярка искаш да кажеш. Не, искам да кажа, че бих отишла в Монте Карло на казино. Защото мястото е нещо, което примерно ти ще отидеш веднъж. То е като събитие. Атракция. Да, като атракция. Ще влезеш официалната рокля. Там всички са така облечени. Ще гледаш жива игра. Нали? Това е много различно от това да ходиш на ротативки. Да. И да рекламираш казино. Онлайн пак съвсем голяма глупост. Покера е малко по-към преживяването, защото там има психология много. Естествено, аз няма да стана покер играч, но е различно от това. Аз виж се представям си на червена рокля. Вързана на кока червено червило и... Да, и с едно болеро. Да, ти седиш. Да. И буташ там ти... Да. Ето това е нещо, което смятам, че нали, е като баланса в тази индустрия. Забавен е хазарта в къщата, защото е такъв по-игрив. Нали? 20 лева, ако тая се върне с роза. Правят си весело, което е готино. Да, ма Иван вика, те са много силни, сега като нямат пари в тях. Вика, като натрупат ли да с лихвите. Се записват в тевдерчето. За мен е готино. Забавно е, защото така си правят позитивно настроение си създават. Ето виж си следващото, да можеш да си го Да. кажеш. Да. Значи, нещо, което съм си записала в груповата среща, малко аз влизам в детайли, защото се опитвам да анализирам личността им, затова толкова издребнавам. Когато Ферай му прави му прави коментара, защо аз исках да съм на индивидуална среща, и Мартин веднага. Аз си мисля, че ти работиш по-добре в група. Просто съм си го записала, защото това е пример, който исках да дам, че ми харесва Мартин как веднага му сече мозъка, как да отвърне, така че да тушира, без да звучи гадно, а в същото време да им тушира такива как да кажа, неуместни въпроси. Да, затова съм си го записала. На него му е приятно, че тя така му се лигави, обаче няма да я вземе на сериозно, това също съм си записала. Направила съм тук хубав коментар за Косара, което говорихме. Тук момичетата, докато са тези, които не са на среща, си обсъждат край басейна и там се появява бармана. Това е много яко. Не знам кой го е измислил, но дава им съвети, всъщност на Мартина и на Анна Мария, и в крайна сметка май не знам дали ги приложиха в крайна сметка. Той им каза, Анна Мария го беше питала за как да го приличи с визия или нещо такова, и тя вика, ми направо се съблека гола, и той каза, не, тогава просто той няма какво да види вече от тебе, че цялата си се показала, нали? И много е готино, че има ти мъжка страна, не само най-психоложката. И другото е, че в предните сезони, нали, имаше малко, седнете се на тая пейка и обсъдете тая ситуация, и започват да ги снимат, и то целите разговори на момичетата, когато не са на среща, изглеждаха много изкуствено, докато сега са ги оставили като свободни електрони, и ако искат да ги насочват, пращат бармана, който да ги подпита: момичета, какво става сега, съседи си, какво? Много ми харесва, много естествено се получава. Нещо, което съм си записала за груповата среща, е: Косара коментира гривничката на Виктор. Това няма ли да го махнеш вече, виж го на какво прилича, или нещо такова му каза? Така, това не съм го търсил. Да, и Виктор каза: аз съм сантиментален. И Бранимира го погледна, защото къде съм била тогава, на груповата като бяха, и Косара му направи коментар просто: виж на какво прилича тая гривничка, няма да я махнеш вече. Сега да си сантиментален за нещо, което... Да... не знам, малко ми е... няма да го коментирам, просто го оставям така.
тук много ми харесва, да, знаех си, че нещо ме е впечатлило тук в Бранимира. Когато отидоха да си говорят Виктор и Бранимира, и тя нещо каза защото той пак почна, аз много съм изстрадал, много съм преживял, пак влиза в ролята на мъченик, макар и по-леко. Да, и тя тогава каза, че това ни прави силни. Да, много обичам силни хора. Това, че някой го виждаме да приема хладнокръвно дадена ситуация и да е силен и да не му влияят агресори така съкрушително, това не означава, че той не е преживял много и че той не е страдал и не му тежи. Просто той има даже силата. Обратното. Точно, той има силата да устои. А тези, които аз много страдам, аз много такива, дето мрънкат постоянно колко са преживяли, колко са изстрадали, те не... А те са обект на съжаление. По принцип. Ма той е много страдал, тя вижда каква е студенокръвна, защото напротив, аз много повече уважавам хора, които са изстрадали и по нищо не можеш да им кажеш, че са изстрадали, защото те са успели да се изградят като личности, да се преборят с това нещо, а не да са се оставили да бъдат ролята на жертва и да си намират начин, в който това да им носи дивиденд, нали, чрез съжалението на хората. Така че това много ми харесва. Не казвам, че Виктор е такъв, но казвам, че Бранимира използва момента да каже, нали, да му подскаже, че това е нещо, което той трябва да се стреми, да бъде по-силен, а не... да, това е. Тук Виктор казва, като ми е лесно, не ми е интересно за някоя явно, която му се слага. Или защото Бранимира му се дърпа, едно от двете. Да, точно заради това беше. И той пак, тук съм се записала, че той пак някой момиче го кани на среща, да си поговорят, май Ива, и, не на среща, ми да се дръпна настрани. И Виктор пак казва същото. Не ми е приятно да ми инициират среща. Не знам. Той малко детската ми е цялото, детската градина. Иска той да си гони момиченцето и тя да му се дърпа. Като много мъже, но просто при него е по-детски. Не знам. Да. Така, след това започва вечерта коктейла. Аз тук имам вече само няколко бележки. Така, може да го... Между другото беше много забавен коктейла, като изключим пиянските изцепки. Беше много готино, защото танцуваха, забавляваха се, ходиха до бара там. Виктор, всъщност, Мартин, мисля, че тогава също си поговори малко с на Виктор, приятелките, да. Момичетата на Виктор. И всъщност тогава Ана Мария, не Ана Мария, ами Диана, тази, която е офиса, тя всъщност го взе и той тогава беше казал на синхрон, че точно в точния момент го е взела да го отърве. Значи смятайте, че наистина той не се занимава с такива работи и не му е приятно, но Ана Мария всъщност тогава, докато Диана и Мартин бяха на среща отстрани, нали, няма да коментирам за Мартина и за Даниела, защото то е ясно. Той направо се разтапеше, особено при Даниела и при Мартина също и правеше много комплименти, така и оправеше косичката. Въпреки всичко все още го привлича, но това, нали, ще видим до кога ще. Директно почвам да говоря за другите. На Виктор идеята да не обръща толкова внимание на Русица и на Бранимира беше супер и се отрази много добре също така. Мартин, когато беше с Диана, Ана Мария, пък тогава се заговори с Виктор. Виктор вече се отпусна, защото знае, че тя няма да го почва, нали, да се дразни с него. И всъщност много добре почнаха да си коментират. Другите момичета на Виктор отидаха при него, за да си го вземат, обаче той му стана по-интересно за някакви съществени разговори, а не само коя ти е била последната връзка или колко си обичал. Нали, то не е всичко това нещо, какво да разбереш за самия човек, а пък тъй като момичетата на Мартин, тези конкретно, които бяха там, нямат интерес към Виктор и съответно го питаха просто нормално човешки и той просто такава се едно му олекне и му беше интересно. Смятате, че въобще не ги отрази неговите момичета тогава. И така и след това вече почнаха да танцуват, много готини песни пускат в Ергена, между другото. Да, много, много. Явно те са близки с Аня Армутлиева. Да, и просто много ми хареса коктейла, даже така и аз си мислех, още малко, нали? И е жив
До сега се е било едно умряло. Те се дърпат една друга, прекъсват се, правят се номера. Тук го няма това нещо. Тук мъжете владеят положението и те, може би, защото има двама мъже и един като го няма, те се заприказват с другия. Да. Разчупено е, ми харесва и на мен. Много ми харесва. Да. И така, това е за... Аз искам да кажа нещо тук за разговора на Даниела с Мартин. Направи ми впечатление няколко неща, които прави Даниела. Много обиграно и смятам, че са в десятката за такъв тип мъже като Мартин. Леко е дръпната, въпреки че му показва силен интерес, но не му се натрапва. Изчаква той да се приближи към нея, той да направи физическия контакт, което е страхотна стратегия. Да покажеш интерес, за да може мъжа да е сигурен, че ти го харесваш и да не се изложи, ако не е така. И в същото време лекичко си по-дръпнат настрани, за да не си му отгоре и той да си му каже, тая е много досадна. И в същото време намира начин деликатно да го докосне. Примерно, говорят си нещо, кажи ми нещо. Нещо ти казваме така. И го докосва с ръчичка, което също е така игричка, която мъжете без да искат им влияе, защото то е само за момент контакт, без да му се натрапваш, обаче това го кара да... Много зависи той как е настроен към тебе, защото аз го имам също, като съм забелязала и даже някой път си викам, какво ми става, Защото някой път е просто си... Примерно аз го правя от неудобство някой път. Да. Не флиртувам с някой, ами просто... И така лекичко. То може би за това е станало като нещо, което мъжете ми буди приятно. То съм сигурна, че не е тръгнало като стратегия, но във времето се е разбрало, че на мъжете нещо им събужда като интерес и за това всъщност в последствие много жени се опитват да го прилагат. Някакъв контакт и то не на неприлични места. Да. Аз по-скоро по раменцето, нали като нея Да, и той се измести на съседната маса. Не. Ама просто без да искаме така, примерно, защото може би като виждам, че не са разтопени ледовете се едно между хората и той говоря приятелски. Да. Случвало ми се и като харесвам някого, нали? Просто без да искам го правя точно като... Все едно нямаме какво да се... Не, че нямаме какво да се кажем и усещам, че той е леко затворен или примерно и аз не мога да се отпусна достатъчно и само и го мятам. Ама това психологически сближава хората и това даже го има не съм сигурна. Има го в такива, където показват как когато някой, който има много приятели, много харесват и така нататък и в различни интервюта го дават как като е с някого и си говори и докато прави съвсем леко докосва, дори не говоря мъж-жена. А просто, нали, така, братската, и такова. Всякакъв тип контакт сближава хората, стига да не е... И да падам. Да, или да не е прекалено, защото тогава вече става... Да го опипаш се. Да, и за всяко... Да, това не съм го забелязала в нея, ама може, защото Ама тя го прави деликатно, може и да идва отвътре. Може аз да не го правя деликатно, просто защото имам чувство, че при мен се смущава още по-често. Аз пък съм се забелязала, че когато ми дойде естествено да го правя с човек, който харесвам, се притеснявам да го правя, за да не си помисля, че го правя нарочно. И като ми дойде, аз и се спирам. Да. И другото, което е, че някак се стои много уверено. На него това много му харесва. В същото време е обрана. Не му се вре, ама ти сега не му държи сметка. И не е такова продължително купане, като на Клаудия. Да, много е лекичко и не е вулгарно. Не е да покаже сексуални някакви желания. И другото, което ми прави впечатление е, че много хубаво му казва нали, примерно аз, нали, за сега съм търпелива или какво това и Мартина го прави и когато не прекалява, също е хубаво, защото показва, че има интерес, има желание тя да е единствената, но му дава свободата за сега да си избере. Нали? Тя Мартина му каза и той даже я пита, сигурна ли си това до колко време ще изтрае? Не, и той я пита, сигурна ли си, че просто го казваш и така или го мислиш наистина? Тоест, дали не го казва, защото знае, че така трябва да е, защото пък на нея като се отпусне, поведението е контрастно на това. Тоест тя постоянно се цупи, сърди се. Така че... Първият път беше сладко, но след това вече става досадно. Той харесва Мартина и Даниела, но определено Даниела му е. Освен това, на него
той като пита момичетата и според вас, кои са ми фаворитките, нали, те го казаха, то се вижда вече. Той така ли? И той ги пита кои те, Мартина и коя друга каза? И Фера и май. Да, и той... Или Елвира или нещо такова, бе някой, което... Да, и той вика, Мартин на синхрон казва, това е интересно. А по принцип, мъжете, когато си харесат много някоя жена, и не са сигурни още дали ще се случват нещата, те предпочитат много да не се знае. Съответно, той и на коктейла после го наблюдавах, че така не беше чак толкова много около нея, не стои постоянно отгоре, отделно, нали, че и тя самата да не си дига акциите, да не разбира. Да. Така че смятам, че с Мартина е по-скоро да си го изживее сега и ще е малко по-скоро демонстративното, докато... Истинското ще е Даниела, да. Да. Явно, значи е добра, защото явно книгите й вършат работа. Да, ме притеснява просто да не прекали с демонстрациите си заради книгата. Да. По-скоро да се отпусне и да си го дава, все едно тя е чела книгата, а не я е писала. Да. Така да кажем. Да. И някои неща може би не трябва да ги казва точно както са, защото казани по определен начин могат да звучат малко странно. Добре, ако искаш да преминаваме вече към церемонията. Да. Много странна церемония, раздаваха се рози на сляпо, все едно. И знаеш кое беше странното? Защо са накарали момичетата да се унижават така, да седят и за двамата? Да, вземат се едната роза, викат я, и тя се обръща и се едно проси. Да, много гадно са го направили. Аз началото си викам, Ива, това беше първото момиче. Ива, викам, какво се застанала така, се едно чакаш парички от Мартин да ти даде. Да, много гадно са го измислили. Те може би за да не ги разкарват по 5 пъти. Да, трябва да се разкарат по 5 пъти. Да. Защото то малко става и неудобство и за жената, и за мъжа. И аз имам чувство, че Виктор в някакви моменти от неудобство, примерно Силвия, аз началото викам, този пък как ще даде на майка си едно роза. И Иван, по принцип, ми каза, че може и от уважение да е, а и другото, което може да му е станало неудобно. Сега жената наистина да се вика и от уважение, и от... И той трябва да се раздаде розите, реално. Да, трябва да се раздаде розите, ама просто малко или много... Ти стане неудобно, съжалявам. И то, добре, че Мартин го измисли как да го каже, че и Виктор да го хване същото, и те едно и също. За теб тази вечер нямам роза. И това не спряха да го повтарят цял ден, цяла вечер. Но ми хареса как Мартин се придържаше към неговите си момичета. И само косарка. И само косара. И Ива. А не просто да раздава наред като Виктор. Да, и Ива. И той даже извика Ана Мария. Да, за братленцето. Да. И Мартин. Да не си я харесал крайна сметка, той нали иска се да му е като нищо трудно, може и да я хареса. Представяш ли си такъв брат? Това би било интересен брат. Да. Малко ми стана жал за Яна, много ми хареса тя как реагира. С усмивка и каза, разбирам го. Явно не е било за мен. Защото аз малко бях по-критична към нея в предния епизод, това ми хареса. Какво така, давай ти. Втория ми кос. Изстрелвам веднага. Нещо, което разбрах и бях шокирана, е, че Яна е или е била стриптизьорка. Та-да-да-дан! Добре, това ми се получи. Благодаря, че Господи за това сигурно ли е? Да. Даже го разбрах всъщност от Трухи по масата подкаст. Това е милото момиченце, което няма опит с мъжете и ме оплюха заради нея. Да. Всъщност Чък Бас, нали си хваща най-невинното момиче от Франция и тя се оказа, че е била стриптизьорка. Не сме стигнали до там. Ще стигнеш. След като го убива... Чакай, че хората... Да, и не казваш, защото и Виктор леко случайно тук стигнал с подката след нашата Зара. Да. Вярно. Добре, но ще се сечеш. Между другото, това е точно Яна. Момичето, което най-много харесаха зрителите, когато Виктор си раздаваше розите в първия епизод, онази дето толкова много го хареса, толкова много миличка и рисуваше... Аз също я харесах. OnlyFans-ърка. Да. Тя е свикнала да се възхищава на мъжа, като го види. То просто това е актьорска игра. И аз я харесах. И между другото, навсякъде, във всеки един подкаст, където коментират Ергена, всички геят, че тази я няма. Да, тя е била OnlyFans-ърка. И няма да се очудя,
Защото Шон Виктор толкова категорично и отказа и побягна с 200, Може той да дали знае. не е виждал. Не знам. Да. Защото пък тя, защо да не я вземе наистина? В смисъл, тя изглежда готина. Много красиво обаче, OnlyFans-ърка. Браво. То не е, че е лошо, тя не е прокажена като OnlyFans-ърка. Вън! И не Да. парадира с това, нали? Да. Но... И си беше облечена добре. Но той, ако знае, че тя е OnlyFans-ърка, вече има логика той да не иска да я вкарва Да, в предаването. Абсолютно. Но пък иначе момичето, и аз много ми беше гадно. Много се я харесах и аз. Всички се надявахме да я вкарат по някое време. Да, тя много се постара да изглежда наистина хлътнала. И Той е Яна. много хубав, още като го видях. И Яна. Добре, за Преси ми стана жал. Не, за Яна ми хареса как реагира, наистина. Да. С разбиране. Преди си ми стане на мене жал. А те са си направили TikTok, където на песен на Галена. Онази песен, дето е все едно Барби и Кен. Сещаш се по някакъв. Да. Ти ще ми чукаш пак на вратата, или какво беше? Да, чукай си, няма да ти отворя. Да. Нещо беше такова. Такъв TikTok са направили Яна и Прис. Яна и Прис Яна. Яна и Пресияна. Да, Яна, Пресияна и още една бяха Да, останали накрая. Яна Прис Яна. И другото... Диана. Диана, Яна и Пресияна. Забелязваш ли, че Мартин и Наум винаги са в тон? Да. Все едно са такова шаферите на младоженеца. Винаги са... Да. Обаче Мартин иска да се показва с дрехите, Да, защото... Луи Витон обувките видяли ги? Да, и защото каза, вие вече ма видяхте, че имам сака, повече няма да нося сака. Значи, иска да се покаже. Да. Ами аз мисля да приключваме до Да, тук. то стана 3 часа и половина сигурно. Ще имам да го И качвам. загледаш половин час. Само половин час. На 20-та минута още не бяхме започнали да говорим за Ергена. Говорихме за Hell's Kitchen. И Аз се разочаровах, че и как знаеш. аз не гледам предавания 3 часа. Иначе за Ергена сме седнали да говорим. Нищо де. А който е стигнал до тук е шампион, браво! Ако сте стигнали до тук, напишете какво да напишат, за да разберем колко Да. хора са стигнали до тук, защото на мен не ми се вярва. Какво да напишете? Хаштаг стриптизьорка. Да, поне са разбрали. Последните хора са разбрали пикантерията. Да, добре, хаштаг стриптизьорка. Да. Айде да видим кой е останал до край. До тук. И за да гледаш нашите гаджета. Добре. Айде! Чао! Чао. Емисията приключи. Да, най-накрая. Ох, толкова съм гладна, нищо не съм яла направо. Миличката, мен това кафе ме засити. Там. Трябва да кажем за кученцата. За кои кученца? Че за тука. Кученцата ни са разменени. Чакай. Вижте. Ли това? Да, оставям го. Кученцата. Доволни ли сте? Остана и ние да се разменим. Това